Днес ще видим нещо много интересно. Антицелулитна моделираща терапия с сапфир. Сапфира е най-силно влагозадържащия елемент в природата. Подходящ е за всеки един от сезоните. Независимо дали е зима или лято, влагата е нужна за нашата кожа. Няколко пъти и на теб, и в различни предавания съм споменала, че ние сме като цветята. Ако нямаме каквато и хубава пръст да слагаме, ако нямаме влага в кожата, едно цвете винаги повяхва. И затова избрах днес подходяща терапия за теб, за тялото, да моделираме антицелулитна и в същият момент да задържим влагата в кожата. Стъпките са 4. Имаме почистваща фаза под формата на спрей, който има за цел да премахне мъртвия слой клетки от повърхността на кожата, за да може активните съставки от терапията, в случая сапфира, да проникне в дълбочина. Имаме интензивен серум, който е най-силният като активни съставки, антицелулитен сапфирен моделиращ крем и маска. Почистващата фаза работиме с 16% гликолова киселина, която има за цел да премахне мъртвия слой. Това е почистващата фаза само за есенно-зимния сезон. През лятото имаме почистващ деликатен пилинг без киселина. Защо са два? Тъй като казахме, че е сезонна процедура, че няма сезон, подходящи за всеки един, имаме почистваща фаза 2. Зимата и есента можем да си позволим да работим с 16% гликолова киселина, докато лятото не можем, заради солариума, слънцегреенето и, за съжаление, пигментите по кожата. След като сме почистили, преминаваме към сапфирения серум. Серума е най-силен като активни съставки, като компонент съдържа освен сапфир, кофеин, L-карнитин, гуарана. Единствената активна съставка, която на този етап доказуемо се бори с целулита. Процедурата е подходяща както за млади момичета, така и за по-олегналите дами. Много интересно нещо на фона на всички антицелулитни процедури, които се предлагат, то е море, както знаеш от антицелулитни процедури, че след тази терапия имаме сапфирения отблясък. И този сапфирен отблясък се носи няколко дни след терапията. Работиме по лимфната система, всички движения са нагоре, за да можем всичко, което разградим, да го изхвърлим от организма. Пакетът е 10-12 процедури 2 пъти в седмицата. При дами, които имат повечко да разграждат, може да се направи и до 3 пъти. Удръжката е 1 път в месеца, след 6 месеца може да се повтори този пакет, курса. Съчетаването с LPG, съчетаването с пресо-лимфен дренаж, това, което зрителите ще видят, както като самостоятелна процедура, така и в комбинация с сапфир. Вашите зрители могат да видят, че вече нямаме сапфирени частички, всичко абсорбира в кожата, т.е. имаме проникването на активната съставка и нанасяме маската. Сапфиреният отблясък се вижда още във фазата с маската.
Нашия модел върху маската облече този панталон, който е с ефекта на термосауна, т.е. ще ни даде изпотяването. Знаеш, че това е един от начините да разградим и да изхвърлим от организма. Закопчаваме панталона. Апарата, както споменах и в началото, е израелски и това е единственият апарат в спа центъра, който е медицински. Всичко друго е козметично. Създаден за медицински нужди. Те са 5 програми, 2 от тях са антицелулитни, една отслабваща и 2 за тежки уморени крака. За хората, които им отичат долни крайници, изключително приятно. Повечето мъже, които са легнали на пресо на лимфен дренаж, повече не желаят мануалния класически масаж. Толкова е приятно, тъй като в момента ще се изпълниме с въздух, панталон ще се изпълни с въздух и ще започнат да текат леки вълни. След като те напълни с въздух и започнат вълните, изключително приятно като лимфен дренаж. И защо много хора предпочитат вече само пресо? Защото дори и двама естетика да работят, масажа да е на 4 ръце, никога не може да се уеднакви натиска, докато тук с машината това нещо е контролируемо. 30 минути изминаха, лимфният дренаж е направен, остава отстраняването на сапфирената антицелулитна маска. Финала на терапията е отстраняване на сапфирената антицелулитна маска.